кажете? Дъжда няма да ни прости. Но аз искам да танцувам по дъжда, мамо. Ще е толкова забавно. А на нас майка ти никак няма да ни е весел, когато се разболееш. Хайде, че трябва да ти покажа нещо. Дъждовина. Така баба наричаше водата. Дар от небето. Завалеше ли, поставяше на двора съд. Да гледа как се пълни бе една от формите на щастие за нея. Дъждът е това, което можем да понесем. Као върху мислите ни или струи, които отлитат обратно нагоре. Тази мелодия ми е позната. Напомня ми на дъжд. You know, Chopin is one of my favourite composers. Would you like to sit next to me? В този живот, в оня живот, търсенето на посоки е като сричане на непознат език. Всяка дума казана гладко е щастливо стечение на звуците. Колеги, днес ще говорим за поезията на Яворов. Благодаря за твоята тъмна страна, по която само с бяло мога да пиша. Как ти се стори лекцията? Вдъхновяваща. Думите дишат. Думите ферментират, ако ги оставиш да пренощуват под графитения тензух на мрака.